Здравейте на всички! Започва днешното издание на темите. В условията на извънредно положение във връзка с разпространението на коронавируса, почти целият стопански живот в страната се оказа засегнат. Дейността на хиляди фирми бе спряна, още много косвено са засегнати, които също така не могат да работят нормално в сегашната ситуация. Работодателите от самото начало призовават за спешни мерки в полза на бизнеса и запазването на работните места, така че да се премине по-безболезнено, ако е възможно, разбира се, в условието на вече започнала икономическа криза. За тези мерки сега ще разговаряме с нашия гост в студиото. Това е господин Станислав Попдончев, който е заместник-председател и главен финансов директор на Българската стопанска камара. Здравейте! Добър вечер! Господин Попдончев, стана ли ясно кой, как и по какъв начин ще могат да се получат тези прословути вече станали 60% в полза на работниците? Има проект на постановление на Министерски съвет. Стана ясно и от приетия закон за мерките и действията по време на извънредно положение. Това ще бъде най-засегнатите фирми, най-засегнатия бизнес, които са упоменати в заповедта на министъра на здравеопазването. Те ще имат възможност да кандидатстват пред бюрата по труда по место регистрация на служителите и с представяне на съответни документи и данни за служителите, включително и лични, и декларация за осигурителните доходи, ще бъдат одобрявани от една комисия в съответно в дирекция Бюро по труда. Информацията за одобрените ще бъде изпращана на Агенция по заетостта и след това в НОИ, откъдето ще се получават въпросните 60% от осигурителния доход за месец януари. Технологично колко ще отнеме това? Технологично се предвижда да отнеме някъде около 19 работни дни, тъй като има срокове, които са на самата агенция по заетостта, има 3-дневен срок да обяви процедурата, 7-дневен срок за сформиране на комисия в бюрото по труда, след което време, в което самите работодатели да предоставят необходимата информация, още 7-дневен срок за изпращане на данните отново в агенция по заетостта, до 7 работни дни е срока, така че вероятно първите суми, ако остане този проект на постановление, няма промени, ще бъдат получени не по-рано от месец, считано от днес. Тоест, края на април, евентуално, ако всичко, както вие го изборихте, действа в срок от страна на държавните институции. Да, ако се спазват посочените крайни срокове и ако в документите, които представят предприятията, няма грешки, тъй като да, ако там има някакви неточности, ще бъдат давани срокове за, естествено, за премахване на тия неточности. Само, че бизнеса в момента настоява за, да кажем, за запазване на тези работни места, защото вече, да кажем, някои от така сферите на дейност, като ресторанти, хотели, малък и среден бизнес, затвориха веднага. Точно така. Точно така. Мярката не е много, как да кажа, не е насочена толкова към запазване в момента на работните места, колкото е насочена към изплащане на суми след приключване на извънредното положение. В тази връзка не е много ясно какво трябва да направят работодателите и откъде да намерят средства, за да изплатят възнагражденията, текущите възнаграждения на бизнеса. Освен това, тези 60 на 40 е хубаво да ги разгледаме малко по-внимателно, защото ще дам и пример. Работодателя има ангажимент да изплаща брутното, пълния размер на брутното трудово възнаграждение за периода на извънредно положение. Което означава, ако вземем пример, при едно възнаграждение от 1000 лева брутно възнаграждение, което при трудовите договори обикновено е осигурителния доход, върху който се осигурява лицето, но и ще преведе на одобрен работодател 60% от тази сума или 600 лева. Върху тези 1000 лева работодателя трябва да направи осигуровки за своя сметка, които са в порядъка на около 19%, т.е. това са 190 лева и 12% осигуровки за сметка на осигуреното лице, още 120 лева. Като се приспаднат осигуровките от лицето и се приложи 10% данък, това са още може би 80-90 лева, т.е. около 400 и малко отгоре лева работодателя ще трябва да внесе в бюджета още на следващия месец до 25-то число за възнагражденията, които е платил в пълен размер. Така че от едната страна ще получим 60%, но две трети от тях ще върнем до 25-то число на следващия месец. Така би следвало да се разглежда тази подкрепа, която ще получават фирмите.
Аз чух доста работодатели на малки и по-средни предприятия, които казват, ние искаме да запазим работниците, обаче ние нямаме тези средства да изплатим тези 40% и отгоре осигуровките. Така че за това ги освобождаваме хората, защото те отиват и направо се записват бюрата по труда. Така или иначе те там ще получат 60%, както е в закона записано. Безспорно, нито един работодател с лека ръка не би се разделил с своите работници или служители. Знаете, че само допреди една седмица основният проблем на бизнеса в България беше недостига на работна ръка и на кадри. Независимо от това дали са ниско или високо квалифицирани. Така че аз лично не очаквам, че предприятие, което има възможност да покрива за този период, който за момента е неясен, да покрива разходите си за възнаграждения, ще освободи служителите си. Но наистина трябва да си дадем сметка, че за една немалка част от бизнеса, и то не говорим само за пряко засегнатите, които затвориха обектите си буквално от днес за утре. Тоест тук нямаше някаква инерция, нямаше някакво ранно предупреждение. Да се подготвят хората. Тук да. Говорим за хотелиери, ресторантьори, говорим и за други бизнеси, които са свързани, които работят за износ или пък са свързани, доставките им са свързани от Европа или от трети страни. Така че, а пък те не се предвижда да бъдат допустими за подкрепа. Тук говорим само за тези, които са изрично упоменати в заповед на държавен орган, в факт на държавен орган, в случая това е заповедта на министъра на здравеопазването. Преди малко чухме и премиера и финансовия министър за подпомагане на фирмите чрез Българската банка за развитие. Как ще става? Това там бяха предвидени 500 милиона лева. Да, 500 милиона лева са предвидени за капитализиране на Българската банка за развитие. Трябва от самото начало да кажем, че това не е краткосрочна мярка. Там са предвидени всъщност две мерки през Българска банка за развитие. Едната е, ще се дават портфелни гаранции на търговските банки с оглед осигуряване на гъвкавост при кандидатстване от страна на предприятията за предоговаряне на съществуващи кредити или отпускане на допълнителни кредити. Това е случая, при който едно предприятие минава през оценка през банката, то е добър кредитополучател, има добра история, но по скоринг системата банката, например, не може да отпусне допълнителен кредит. То е достигнало лимита си, на който има право. В този случай Българската банка ще гарантира отпускането на допълнителен кредит. И втората мярка, която се предвижда отново през Българска банка за развитие, това е участие в капитала, т.е. на дружества, които са засегнати от кризата. Нова емисия капитал, като банката отново по предложение на обслужващата търговска банка на предприятието ще купи акции в капитала на това дружество, да, които ще са без право на глас и без право на дивиденд. Това е. Друга беше много интересна мярка, която чухме днес, 200 милиона за безлихвени кредити от страна на гражданите към банките. Да ви кажа, това изненада и нас. Тази мярка не е обсъждана с бизнеса, не е обсъждана с национално представителни работодателски организации. Нямаме информация да е обсъдена и с представителите на синдикални организации. И именно в това е и нашия апел и призив да бъде сформиран такъв икономически щаб или икономически съвет по подобие на медицинския съвет, който се сформира вчера, в който да можем заедно да обсъждаме подобни мерки. Е, може би тук е логиката да не се сформира такъв съвет, след като има Национален съвет за тристранно сътрудничество. Там е мястото да се обсъждат тези въпроси. Разбира се, че мястото е там, само че той не може да действа толкова оперативно, колкото бързо в момента се налага да бъдат предприяти тези мерки. Отново казвам, срочността в бързото изпълнение, бързото предоставяне на подкрепа на бизнеса от ключово значение. Министър Сачева вчера сподели, че среднодневно 750 души се регистрират в бюрата по труда като безработни, а само за миналия петък те са 1350. Тоест ние тръгваме по една експоненциална крива на безработицата. Неяснотата какви ще са мерките, до каква степен те ще подкрепят реално бизнеса, в какъв срок ще могат да се ползват, от кога ще могат да се ползват и за какъв период ще могат да се ползват,
е ключово важна в момента за това да знаят работодателите какво да правят със своите служители в случаите, в които не могат да осигурят средства да покрият техните възнаграждения. Основна спирачка да не се харчи толкова бързо пари, както няколко пъти се изрази министър-председателя, че не се знае какъв ще е периода на тази криза. И може би за момента това спира членовете на кабинета да изхарчат пари от държавния резерв или пък да се тегли заем. Каква е позицията на бизнес? Обсъждали ли сте това с вашите колеги от другите работодателски организации? Вижте, никой в нито една европейска държава или пък в света не знае какъв ще е периода на тази криза, но въпреки това те предприемат мерки, които са пряко насочени към бизнеса и то с фокус към най-вече към микро-малките и средните предприятия. Не може да се оцени в момента. Първите показатели, по които може да се съди какво се случва с икономиката, това е нивото на безработицата. Следващите показатели, по които можем да съдим, това ще бъде размера на декларираната данъчна основа по закона за данък върху добавената стойност за месец март. Но това ще се случи на 14 април, т.е. в края на обявеното в момента извънредно положение за този етап. Безспорно, на бюджета е ограничен нашия, но днес, например, бяха оповестени мерки на Германия, Франция и Португалия, нали, държава, която със сигурност не е в цветущо финансово положение, също предложи пакет от мерки на Европейската комисия за предоставяне на държавна помощ на бизнеса си. Вероятно, трябва да се помисли и за други форми на финансиране на бюджет. Други мерки, които също така бяха дискутирани, като удължаване сроковете за приключване, плащане на данъци, как те биха помогнали? Те със сигурност помагат, но те помагат по-скоро на мерките, свързани с по линия на здравеопазването и по линия на социалната дистанция. В момента, знаете, изтичат редица срокове и към 31 март, свързани с годишно приключване и подаване на отчети към националната статистика. И включително и до 31 март по закона и срока за подаване на годишна данъчна декларация по закона за корпоративното подоходно облагане. Тези срокове бяха удължени до 30 юни, срока за годишното приключване е удължен до 30 септември. Така че тук реална финансова подкрепа за бизнеса няма, с изключение на възможността за отлагане на последното плащане на корпоративен данък за 2019. Знаете, че с годишната данъчна декларация се внася корпоративния данък, но това не е 100% от данък. Той се събира авансово през предходната година и между 70 и 80% от него е събран още до декември 2019 година. А ако приключите на загуба счетоводно, какво става с авансово платения данък печалба? Той се възстановява или има вариант да се прихваща. И тук също една важна подробност, има опция за подаване на данъчна декларация само с деклариране на, в частта за деклариране на авансови вноски за 2020 година, като парламента след доста бурни дебати прие това да се случва на база прогнозна печалба за 2020, защото първоначално имаше вариант бизнеса да внася прогнозен данък за 2020 година върху печалбата си от 2018 година, която беше една доста силна година и така неприемлив вариант и се радваме, че в крайното решение на парламента беше бизнеса все пак сам да определя авансовите си вноски за текущата година. Каква обратна връзка получавате в момента всеки ден в Българската стопанска камара? Има много членове на стопанската камара, които могат да ви дадат най-вярна информация. Малък, среден бизнес, цели браншове. Многобройни предложения с... Непрекъснато получаваме писма, десетки от различни издружения на бизнеса, от браншови организации. Изненадата е, че включително и такива предприятия, които не са пряко засегнати от заповедта на здравния министър, говорят, това са в производители на велосипеди, мебели и дървообработване, от таксиметровите шофьори асоциацията получихме днес писма. Имат спад в продажбите, невъзможност да изпълнят поръчките, невъзможност да доставят материали. Тоест, те са косвено засегнати от кризата в България и не само, ами от кризата в останалите европейски страни. Така че това е общ проблем и със сигурност ние не би следвало да игнорираме тези сектори на икономиката, без за тях да се оказва каквато и да било подкрепа. Какви резерви има бизнеса спрямо закона за извънредното положение, който бе приет? Могат ли да се съкрати, да кажем, работното време? Да вместо да се работи 8 часа и половина, да бъде намален на половина? Да се пуснат
работниците в неплатен отпуск или в платен отпуск, да се намалят заплатите временно и така нататък, за да могат да се запазят тези работни места? Ами възможностите по кодекс на труда, принципно тези, които споменахте, ги има, но с промените в кодекса на труда, с закона за мерките и действията по време на извънредно положение, всъщност някаква степен се ограничи бизнеса да ги прилага. На първо място бизнесът е длъжен за периода на извънредното положение да заплаща пълния размер на брутното възнаграждение на служителите. Има право едностранно да въведе работа от разстояние, но няма право да променя едностранно други условия по трудовия договор. Тоест, намаляването на работното време би следвало да стане с съгласие от страна и на служителите. Не са много опциите. Освен това, мярката, която предлага правителството, така вече популярна като 60 на 40, за която разбрахме от преди малко от премиера, че се отделя 1,5 милиарда, ако не се лъжа, да, изисква работодателя да запази заетостта на служителите си, за които получава подкрепа, ако кандидатства за тази мярка, поне 3 месеца след приключване на периода, в който той е получавал компенсации, което е допълнително утежнение. Освен това, изисква и да не освобождава останали работници и служители, т.е. никакви работници и служители, като на основата на намаляване на работата или някакъв производствен престой, което е допълнителна тежест за работодателя. Значи, от една страна получава облекчение за някакъв временен период, за периода на извънредното положение, както е записано в проекта на постановление, и от друга страна, освен че трябва да изплаща възнагражденията в пълния размер за този период, и още 3 месеца трябва да изплаща възнагражденията и да не освобождава персонал, след като приключи изплащането на компенсации от НОИ. Последен въпрос, може би той е отговорът е с награда от страна на Нобел лауреат. Колко дълго може да издържи българската икономика, която е отворен тип, в условия на извънредно положение, намаляваща заетост? Изобщо как, примерно, може да прогнозираме бъдещето 2-3 месеца или въобще нямаме такава в момента опция? Колко дълго може да издържи икономиката? На първо място трябва да си отговорим на въпроса колко дълго време ще продължи епидемиологичната ситуация у нас. Разработват се някакви вече математически модели, правят се прогнози, но дори и това не може да се прогнозира. Стъпваме на база на опита на други държави, гледаме как се развива ситуацията в Китай, в Италия. Нали, в Китай първите случаи на коронавирус бяха в края на декември, ако не се лъжа, 31 декември. Вече тук 2 или 3 дни те твърдят, че нямат ново заразени, с изключение на такива, които идват. Тоест, говорим за 2-3 месеца, като ние все още не сме стигнали до пик. Проблемът с прогнозирането не е само това, ами че последиците от кризата ще ги усещаме доста дълго след това. Особено в пряко засегнатите сектори. Например, в туризма. Нали, много малко хора ще си могат да си позволят да отидат на море това лято. Говоря за български граждани, особено тази част, която са засегнати и са пострадали доходите им в този период. И чужди туристи? Чужди туристи, вероятно, също ще се въздържат. Много малко наши пък са на граждани ще отидат на почивка в Италия или в Испания, което означава, че и туроператорите ще страдат от всичко това. Покрай туризма знаете, че е пряко свързано с земеделските стопани, тъй като сектора туризъм потребява основно тяхната продукция. И щетите тепърва ще ги оценяваме. Освен това, категорично никой не може да очаква, че от момента, в който бъдат преустановени мерките и бъде свалено извънредното положение, бизнесът ще тръгне с тези обороти, с които е бил към вечерта, в която министър на здравеопазването пусна своята заповед. Това ще е неясно колко дълъг период ще се възстановява тези темпове на работа, които сме имали досега. Благодаря ви за този разговор. Все още има прекалено много въпросителни, а по-малко отговори. Чухте разговора ни с Станислав Поп-Дончев, заместник-председател на Българската стопанска камара в днешното издание на темите. Ще се видим и чуем утре. Бъдете здрави!